Ако искате да готвите бързо, лесно и ефективно във вашия супермаркет, ние ще ви покажем как. Нискотемпературно готвене, обедно меню, интелигентна програма за печене на пиле на грил. Алакартно издаване на грил, пържене, зеленчуци, риба и десерт. В Рационал. След като сме заредили свински джоан и свински гърди с кост на нискотемпературно готвене, сутринта идваме на работа и Рационал е сготвил за нас. Рационал ви дава възможност да готвите с бързина и прецизност едновременно няколко ястия. Зареждаме печени картофи. Айварю ще ни помогне само за мусаката, но него ще ви покажем на следващото представяне. Едновременно с картофите готвим и мусака. Добавяме заливката на мусаката и продължаваме процеса на готвене. Добавяме заливката на чушките, без да прекъсваме процеса на готвене. За сготвянето през нощта месо подготвяме и нашата гарнитура ориз със зеленчуци. Успоредно с нашето обедно меню подготвяме и десерт шоколадов кекс. За по-малко от 20 минути имаме изпечени картофи. Конвектоматът ни сигнализира, че кексът ни е готов. Нашата гарнитура ориз също е готова. Мусаката и чушките също с желания резултат. След като Рационал ни помогна с нощното готвене, ние успяхме да сготвим нашето обедно меню за по-малко от 1 час. А сега ще ви покажем интелигентна програма за печене на пиле на грил. Интелигентната програма е приключила, сигнализира ни, че е готова. Благодарение на интелигентната програма на Рационал и нашата сонда имаме блестящи резултати отвън и запазена сочност отвътре. След като готвихме нискотемпературно нашите меса, сготвихме нашето обедно меню за по-малко от 1 час, изпекохме нашите пилета за 40 минути. Сега е момент, в който ще ви покажем как ще изпържим и ще гриловаме на алакарт режим. Започваме с нашата риба. Отупваме в брашно. Продължаваме с нашото кордон блю.
ще изпечем нашите зеленчуци. И ще грилваме на скарата пилешко филе. И накрая нашите шоколадови суфлета. Нашият грил зеленчук е готов, заедно с шоколадовото суфле. Пържена риба, пилешкото филе на грил е готово, сочно и отлично маркирано. Кордон блю, изпържено с минимално количество мазнина. Рационално ни дава възможността да пестим от електроенергия, работна ръка и винаги получаваме отлични резултати. Всеки готвач заслужава рационално.